Предстои едно пътуване до Турция. В тази връзка мисля да се възползвам от услугите на вградената сим карта на телефона. Телефона е Samsung Galaxy S23 Ultra. Тъй като мобилният ми план няма условия удобни за Турция, особено за интернета, реших да използвам тези, които са в интернет приложенията, тъй като четох доста. Най-хваленото е Elo, нямам никаква идея как се произнася. Плановете на Elo да ви покажа са малко по-скъпи от тези на другото приложение, което смятам да използвам. Ето за Турция конкретно. Плановете са 4,50, 1 гигабайт, 7 дни. Ние ще бъдем там около 3-4 дни и ни трябва повече от 1 гигабайт, тъй като повече ще се разхождаме. Има и други планове надолу, но аз гледам най-ефтиния, който е 1 гигабайт, ще ни свърши работа. Ето $4,50, което излиза към 7 лева, грубо. Може да си го проверите в курса за деня. На RedTgo приложението, плана за Турция е за мен по-удобен. Даже в момента на промоция на 2,90 за 30 дни. Ето 1 гигабайт интернет, 30 дни, $2,90. Да. Закупуването на плана, както виждате, става с няколко опции, с дебитна кредитна карта, PayPal, Alipay и кредити, които трупате в самото приложение. За съжаление няма Google Pay, затова ще използвам дебитна кредитна карта. Да, банката ми иска потвърждаване. Authentication complete. И Payment Successful. Check my eSIMs. Ето. 1 Турция, 1 гигабайт, 30 дни. Мога да го върна, ако не искам да го ползвам. Ето Refund бутона. Ще ми върнат парите. Аз решавам да си го използвам. Съответно изтеглям ваучера. Разрешаваме на приложението да използва SIM възможностите на телефона. За щастие автоматично си вписа eSIM. SIM 1 избираме за обаждания. За съобщения също избираме SIM 1. И за интернет вече си отбелязваме, че искаме RedTgo, иначе ако използваме SIM 1 ще ни таксува доста сериозно. Ето вече ни е активна. Ако нещо не се справя с RedTgo, имам опция да добавя и на Alo SIM карта. Благодаря за отделеното време.